Кирил, много често на мен ми е трудно да обясня на мои познати, които са далеч от този спорт и ме питат, добре, какво толкова ти харесва? Ходиш да се биеш, да се търкаля с някакви хора, нали, които също тренират и така нататък. И на мен ми е доста трудно да го обясня на хора, които по една друга причина нямат страстта към този спорт. Какво би казал ти на хора, които не гледат и в момента се колебаят дали да започнат да занимават се ММА? Номер едно е да знаят къде отиват да тренират. Номер две е да знаят защо отива да тренира. Един човек отива обикновено да тренира боен спорт заради това да се чувства по-уверен в себе си, по-силен. Нали? А и в тия времена, които живеем сега в момента, да е по-уверен на улицата, нали? Да не го набият някъде, да защити семейството си, приятелката си и така нататък. Но в общи линии, мен като ме питат, примерно, защо хората тренират това нещо, или се чудат аз защо тренирам това, аз пък се чудат защо те не тренират. Да, съвсем разбираемо, да. Това е краста, наистина краста. Боли много и е много трудно. Но тук наистина, освен физически, се развиваш и духовно. Не можеш да се развиеш достатъчно физически в тая сфера, защото това не е като да вдигаш штанги, не е като да ходиш на фитнес, не е като да гребеш. Нали ме разбираш? Да. Тук трябва да се развиеш в много аспекти. Нали, трябва да се развиеш и да ставаш наистина всестранно развита личност или атлет по-скоро. Всестранно развит атлет, за да практикуваш този спорт. Това наистина е микс маршал артс, наистина е смесица от най-доброто от всичко. Добре, говорейки за физическото развитие на спортистите, ти спомена и нещо много важно, духовното развитие. Големите бойци в различни бойни спортове много често ни изненадват с много дълбока духовност. Някои от тях стават проповедници, някои от тях издават стихосбирки. Даже ти си ми показвал твоя стихосбирка преди доста време. На какво се дължи това? Тази неочаквано дълбока духовност, която върви ръка за ръка. Точно това исках да ти кажа, че когато вникнеш дълбоко в същността не само на този спорт, но специално на бойните изкуства, те са най-близо до човешките инстинкти. Както говорихме в началото, боя и секса са движещата сила на света, на хората специално. Не е ли така? Аз така мисля. Така е, да. И наистина лека по лека постепенно започваш да оценяваш и не само външната черупка на нещата, нали? Трябва да са подплатени наистина с духовна сила, за да можеш да практикуваш нещо такова, защото аз от опит мога да ти кажа, че са идвали хора, които изглеждат камари, бе. Те вдигат там по 240 кг, животно, разбираш. Дойде тук и пищи, като момиченци. Разбираш ли? И точно това да показва как една черупка не е достатъчна. А има хора, които са слабички, изглеждат вътрешно изпълнени с устрем. Нали, да покажат какво могат или да се го докажат, няма никакво значение. Но за мен физическото и духовното върват ръка за ръка и който не го признава това, значи не е нещо в нещата, така мисля. Много ти благодаря. За мен беше удоволствие. Дами и господа, Кирил Алексиев, Гладиатор Окидо. Чао, чао!